Коставаме сега ще направим едно видео как играя абсолютно всички игри на моят лаптоп. Окей, започвам. През нагледите на тея. Опа. Да, так. Тато ще направя най-писна едит тук. Лека става. Опа, пуска правя някакъв полигофрен. Его. Братле, искам просто да си сменя оръжието. Тоско прави тука, врале ме гей. Нещастник. Чао, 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 чао. Майка ми, да я възтият. Нахарчи гръмнем диджея. Да, ако се чуете, що не игра с хора, защото играта е мъртва. Аз съм това първия спидранъра, между другото, ако не мога да разберете какво се случва. Сега ще видите какво ги правя. Айде, лека нощ. Shit. Мамка. Брах ти нищо не виждам, бе. Айде. Айде, къш. Seattleks. Мисля, че да знаете коя е тази игра. Аз съм между другото на 66%. Тъй, че най-вероятно не съм успял да го мина. Ще играя точно 3 пъти. Брат, what the fuck, бе? Дай му. Маняк, ти много гадна е. Окей. Гръмна сърцето. Какойто идеето ме гони, бе! Брат, what the fuck? Cool. Сега ще видим какво ще правим. Тук ми е място. Тук ми е място. Дай му на картофа. Къш. Не. Умри, бе, Моков. Какво стана, бе? Маняци, тотално ми крашна компютъра, между другото, след като затворих Cuphead. Вижте къде сме сега. Отиваме от Варна до Велико Търново. Бе, маняк. От Варна до Велико Търново. За 187 км. Да къде стигнем аз? Чая да си пусна първо фаровете, че ги бях забравил. Гледай, то ми лайф някакви работи. Тук ще дръпне една ръжда. Оп, да я пусна дългите. Пускаме мигача. И заеваме. Пък аз карам възможно най-безопасно. Свято за ко спря. Да, това е CS, братле. Опа, съжалявам. Свързвам се към един сървър. AWPenci. Да ви покажа малко скил. Вижте какво AWPenci има, между другото. Той ще умре.
А, не, уби го. Или не? Shit. О, shit. О, shit. Опа! Опа! Абе, още един. Майка му. Шит. Стана на един хит. Не, бе! Брат, буквално го хит. Добре. Абе, защо крашнаха Монгаса, брат? The fuck? О! Писна ми да съм инженер, достатъчно вече. Между другото, ако искате видео за програмиране, мога да ви помогна. Тук ще използвам Вента. Той ще се оплаши между другото. Опалянка. Ко стана, бе, брат? Играта е... Много ви благодаря за гледането. Ако искате част 2 с още игри, които не съм показал, че имам на своя компютър, може да ударите мощно палеца нагоре.